Здравейте от турска кухня! Сега ще направим мариновка на пилешко филе, което по-късно ще го изпържим на тиган. Слагаме 3 лъжички зехтин. След което добавяме половин лъжичка сол, половин чайна лъжичка черен пипер и половин лъжичка червен пипер. А това е мащерка, придава много приятен и хубав вкус на филето. По принцип се използва за червеното месо, за телешко, за агнешко, но най-вече за телешкото, но аз обичам и в пилешкото също. На мен лично ми харесва, придава хубав вкус и аромат. Мащерката използвам най-вече за аромата. Тук имам 2 скивитки чесън настъргани. Разпъркваме сместа. И сега минаваме към пилешкото филе. Правиме не много дълбоки разрези отгоре, за да може соса да е по-ароматен, по-ароматно да се усеща в филето. Аз използвах 3 филенца. Тук ги разбъркваме хубаво. Още от сега изглеждат много вкусно. Така, след като вече са готови филетата, трябва да ги оставим за минимум 1 час да се мариноват в хладилник. Ако може и 2 часа, още по-добре. Докато изчакваме филетата, минаваме към гарнитурата, която ще използваме при филетата. Това са пикантни макарони с зеленчуци. Използвам 400 грама макарони. Ще ги сварим, след което ще продължим. И така, макароните са готови. Аз сега ще ги изцедя и ще ги оставя настрани, понеже следва следващия етап с зеленчуците. От зеленчуците ще използвам 1 лук, 1 зелена чушка, 1 червена чушка и 2 моркова. Започваме с нарязването на лука. Нарязваме го на ситно и много тънко. Лука е готов, минаваме към чушките. Чушките ги нарязваме на тънки и дълги ивици, като и морковите.
ги изчистим. По този начин нарязваме и червената чушка също. Готови сме с зелената и червената чушка. Аз използвах по едно, понеже моите чушки бяха доста големи. При вас, ако са по-мънички, може да използвате и по две. Сега обелваме морковите, които ще ги нарежем по същия начин. И започваме по същия начин да ги изрязваме на тънки ивици. Добре е да се изрежат на доста така тънки ивички, понеже морков е малко по-твърд зеленчук от чушката и да не хрупва, когато консумирате храната. Но все пак, ако обичате моркова да не е толкова умекнал, няма проблем. Може и малко по-твърдичко. И така, аз съм готова с зеленчуците и започваме да запържваме зеленчуците и да добавим макароните. Сипваме олио. Добавяме лука. И запържваме. Лука вече доста поумекна. Можем да прибавим зеленчуците. И отново запържваме, докато поумекнат морковите и чушките. Зеленчуците вече са готови. За около 10 на минути умекнаха. Прибавяме една чайна лъжичка от тази доматена паста. Може да използвате и доматено пюре. От тази паста може да намерите в турските магазини, които вече ги има почти в цяла България. Има го и в вариант от чушки. Пак в вид на паста, има и от домати, но доматеното пюре също върши същата работа. Колкото да предадем цвят и лек вкус. Ще прибавя още малко олио, понеже вече ще добавяме и макароните.
Сбъркваме добре. И накрая добавяме малко подправки. Сол, черен пипер и който обича, може малко и лют пипер да добавите, за да стане по-пикантно. Разбъркваме и оставяме за 3-4 минути. И така гарнитурата ни е готова. Минаваме към пилешките филенца. Изкарваме ги от хладилника. Готови са, мариновани. Сипваме много малко зехтин. Понеже те в марината си имат зехтин. И започваме с запържването на филенцата. В началото запъзваме на не много силен огън, за да не останат сурови. На среден огън. Към края ще увеличим. И така нашите пилешки филета вече са апетитно зачервени. Можем да минаваме към сервирането. И ето, вкусната ни вечеря е готова. Тук аз искам да приготвя малко чеснок сос с 2 лъжички кисело мляко и 1 лъжичка майонеза. Прибавям малко мента и скелетка чесън настърган. Мисля, че вече финализирахме. Готово е всичко. Остава само да похапнете. Ето, изпечено е месото. Изпържено по-точно. Ами, това е от мен за сега. Ще се радвам, ако ми харесате видеото и се абонирате за моя канал за още повече вкусотии.